Добро утро! Епизод номер 227 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е гасене на пожари. Почти няма мениджър, с когото да съм работил, който да не е споделял, че в някоя точка от кариерата си се е чувствал като пожарникар. Какво означава като пожарникар? Ами, точно това, което предполага и метафората, а именно влизане в режим на непрекъснато гасене на пожари. Сега, основната драма тук с гасенето на пожари не са самите пожари, а по-скоро това, че те управляват времето и вниманието на менеджерите тогава, когато има такава среда, в която непрекъснато се появяват пожари. Сега, ще използвам тази метафора малко по-късно, за да, т.е. от реалното гасене на пожари, да взема нещо, което на мен лично много ми харесва като техника за гасене на пожари. Но основното нещо е да разпознаете дали оперативната ви работа се доближава именно до това, до гасене на пожари, и дали това е просто business as usual, нормалния начин, по който оперира по принцип мястото, където работите, и т.е. това не е някаква голяма драма, но или пък е по-скоро пожари, съществуват пожари, които са неконтролируеми. Най-голямата драма всъщност на тези пожари е това, че са неочаквани, и това, че в един момент по-скоро стават и неуправляеми. Тогава всъщност се появява и това усещане за безпомощност, а тогава, когато всичко е потушено, пък се появява безпокойството от незнанието, но в същото време и очакването, че нещо ще се случи. Всъщност, естествено, че ще има някакви пожари, ако, нали, това е синоним за проблем. Естествено, че ще има проблем, но проблема не е в проблемите, проблема не е в пожарите, а в вашата подготвеност да се справяте с тях, и още повече тогава, когато се появят, по какъв начин работите. Сега, тази техника, която ви споделих в началото на епизода, която лично на мен много ми харесва, е при пожарите, които реално в истинския свят са в природата. Тогава, когато едно поле си представите, че се запали, или някоя гора. И един от начините, по който се реализира тази борба с пожарите, е като се направи обръч около това огнище или този пожар, който съществува. Направи се обръч с обгаряне, с контролирано, т.е. с създаване на контролирани малки пожари, някаква линия, която в един момент действа като щит. Тоест, това дори сега малко ми напомня и на вакцинирането, където се малка доза от някакъв вирус или някакво заболяване се слага в тялото, за да се развие тази устойчивост на самия организъм да се бори. И по някакъв начин тази техника за борба с пожарите, мисля, че може да се приложи и в вашата менеджерска практика. Какво имам предвид? Нека да използваме сега няколко конкретни примера за това какво всъщност представлява този обръч във вашата работа. Защото създаването на този обръч от изкуствен или контролиран пожар де-факто си е пак пожар. И щом в реалния свят, нали, пожарникарите го разпознават като работещ метод, по какъв начин може да го използвате и вие във вашата работа. На първо място, това, което се сещам, първо трябва, ако се идентифицирате от какъв род са пожарите, могат да бъдат, нека да стартирам с един от най-прозрачните примери за това, че се създава пожара, някакъв конфликт, вътрешно екипен конфликт, да речем, в който хора от екипа срещат трудности да работят заедно, но трябва да работят заедно, и от време на време се разпава някакъв пожар, в който дали целенасочено, дали поради някаква друга причина, се създава такова огнище на пожар. И ако приемем, че това е нещо, с което искате
не толкова да се борите, а да, ако щете дори да премахнете. Обърча, за който споделих понякога, може да... Какво, всъщност, ако вие сега се замислите, докато слушате, какво би представлявало това да си създадете един контролиран микропожар? Лично за мен това представлява микропожара, нещата, които така или иначе избухват от време на време или се очаква пак да бъдат избухнати, да бъдат тези дебати, които водят до пожара между хората, нека да приемем, нали, за да упростя примерно между двама души, които трудно работят заедно, но трябва да работят заедно все пак. Контролираният пожар в този случай е просто нормирането на разговор, провеждането на разговор, който да е огнен, т.е. хората си бъдат такива, каквито да си кажат каквото имат да си кажат в безопасна среда, но това да бъде в контролирана среда от една страна, т.е. да има нормиране на правила, защо се създава този микропожар, и то е, за да наистина нещата, които има да се кажат, да се кажат, и за да, основното нещо е създаването на този микропожар, контролиран, е за да предотврати разнасянето на големия пожар. И това беше един конкретен пример за това, че понякога огъня, преборването на огъня изисква огън, но в контролирана среда. Сега, от вашата работа безброй много примери може да има, и може би, за да не влизам в прекалено технически детайли и в прекалено много обстоятелствени обрисувания на картини от практиката, по-скоро ще ви поканя на това по-мета ниво да погледнете и да се фокусирате дори само върху един единствен пожар, който в момента или тлее, очаквате да се разрасне, или просто има такава, може да има някакво ниво на тревожност над средното, където дори да нямате основателни причини, но интуицията ви подсказва, че някъде може нещо да се случи. Възможно избухването на пожар. И какво би било от ваша страна като менеджер да направите един такъв обръч, контролиран мини пожар, който да предотврати големите пламъци в бъдещето. Така че кажа ви да се замислите по този въпрос. Кой е контролираният пожар, който би могъл да ви помогне да се справите с някой по-голям. И може би вече към финала, друго нещо, което ми хрумва, е, че е възможно при много менеджери, особено тези, които са first line manager или team leader, т.е. на първо ниво, т.е. към тях репортват хора, които или работят директно създават нещо, или работят директно с клиенти и така нататък. На първото ниво тази пожарогасителна роля е най-застъпена като чили. И честно казвам, имат нелеката задача, но в същото време това е много добра школовка за хората, които са на тази нелека позиция, да са между първите менеджери и хората, които работят или в производството, или специалистите, които са на първо ниво, създават някаква стойност в организацията. Така че тези хора имат една нелека задача. До голяма степен пожарникарската роля да им е да взема голяма част от ежедневието. И ако това работи за вас, е окей, но в същото време, ако това не ви е най-доброто място, тук вече може би втора линия на целия епизод се открива за това, че ако гасенето на пожари ви дава енергия и ви фокусира и сте си във вихара, е окей. Въпросът е, ако гасенето на пожара е нещо, което прекалено много ви изтощава и изморява, замислете се дали тази роля е най-добра за вас. И в този случай имате две опции основно. Може би са и повече, но първата е да се върнете на ниво специалист, втората е да отидете на по-високо ниво, където вашите силни черти може би могат да бъдат впрегнати в по-полезна работа. Това беше за днес. За днешния епизод. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!